Здравейте, приятели, аз съм Майка. Сега ще ви покажа как играя PvP в България. Китовете са кит старт. Аз тук що си го взех. Кит старт дава обикновен кожен сет, 5 пържоли, 1 Iron меч и една голден епълка. Сега тук се опитвам да... Има много ларпове. Например, има Warp Diesel, Warp End, Warp Event, Warp Finchest, Warp Rank, Warp PvP, Warp Rank, Warp Trade и Warp YouTube. Има на Warp PvP сте дупката. Евенти има само събота и неделя. Но въпреки това евентите са много хубави. Тук Крос се забравя да постави чест. Тук има някакъв. Тук това е дупката. И на там може да си криеш на тук. Някакъв моби. Примерно, сега ще ви покажа Warp End. Да, и да не забравя хора, който има CSGO да ми пише да играем заедно. Давам и продавам ранкове за айтемите. Ще знае. Сървър е много добър. Мамка ти. Админите са Чамс и Кросфая. Бати гърбачите с тебе, хора. Ето тук се абонирате с сървъра. Ето. Май хом нямам. Да, хом е тук. И това е хора от мен. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте с приятеля. Чао!